Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Pedalware. Както виждате, в момента сме на една коледна карта, която не сме играли от доста дълго време и малко съм позабравил. Педалтата са две, което значи, че ще бъде по-интересно. Ето ги и тях. Оле-ле, какво става, бе? Тук нещо малко се хлъзга. О, педи! Само не ми го води насам. А така, чакайте сега да се огледам преди да скоча. Той обаче усилено си гони един човек и като гледам, само него ще си гони до края. Качвам се тук, да си талпнем. Нека видим и колко точки имаме. 19300, съвсем скоро ще бъдем мънички. Този там снежен човек е огромен. Той е колкото къщата, бе. Да внимавам с тези тук стълби, понеже имам лоши спомени. Перотата са изкачали като животни отдолу. Колко човека останахме? Оу, 18 сме. Аз имах чувство, че доста хора умряха. Ето този там сега се строполи. Перото е в къщата. Ооо, обаче другото си е на покрива. Добре, влизам и аз в къщата на топо. Малко да позагреем. И след това отново ще излезем да се разхладим. Видях, че надолу има мазе. Защо бягаш, бе, маник? Чакайте да видим какво има в мазето. Ей, какво да има в мазето? Гадна мечка! Ужас! Това е като филм на ужасите. Значи, далеч от мазето. Какво направих? Леле, мале, жив съм! А обаче мечката май е зад мен. Ай! Не исках да се завинам в мазето, затова просто реших да се обърна. Обаче мечката не беше спряла да ме гони. А този човек се крие в иглото, което съм го правил и аз. Това е огромна грешка. Картата се сменя и ще играем на паралакс. Първи нут ме пусна на най-прекрасното място, а перото се казва Вкусняшка. Той беше АФК и затова беше сменен. Аз обаче ще се умитам от тук, понеже няма да стане нищо интересно. Нека го потърсим. Педи! Къде си, Педи? Ела тука! Идвам с въздушната пушка. Сега ще те препарирам и ще те сложа като трофей в стаята си. Току-що Good Game ми даде 2800 точки. Уоу! Мен, благодаря ти адски много, лов за теб. И сега вече мога да си закупя онзи пауъръп, който ме смалява. Перма Small Power-up. 3, 2, 1 и да! Готови сме. В момента реално съм до ето тук на момичето. Но това няма значение. Точките ми станаха 2100. Абе, педото изобщо знае ли за това място? Този обаче бързо се върна. Пинки, тимавай. Знам, че си пантера, ама все пак. Нека проверим. Той изчезна в дън земя. Убил е само 4 човека. Това педо се представя ужасно на любимата ми карта. Нека видим насам. Само да внимавам как скачам, понеже той може да кемпи ето така. Здравейте, приятели. Ей, да му се не види. О, не! О, не! Умря ушадълче! Педо, ей сега ме ядоса! Ще те намери, ще те смачкам. Качих се тук. Обаче има трупче. А стичето седи неподвижно и препарирано. Абе, да не си видял, педо, бе. А, добре, размърда се. Остават 10 секунди и за първи път видях педото сега чак. Уоу. Не ми се е случвало да видя толкова рядко мечка. Къде се скри, бе? Тук ли си? Къде си изчезна? Ка-та-ка-та-ка. Започваме следващия рунд, аз отново не съм педо. Шадълче, изчакай ме. Искам да вървим заедно. Аз съм ти детенцето. Малкото шадълче. Ето така. Само, че ти не си направи скока. И веднага бе погълнат от гадната мечка. Каква ужасяваща съдба само. Оу, чакайте. Аз си намерих още едно шарълче, което обаче е руснак и се казва карта. Щом се казваш карта, значи водиш до някъде. А педото не знам какво се опита да направи току-що, обаче падна долу. Оу, човек часовник. Я да видя колко е часа. Изчакай, ей, пич, върни се. Там обаче ще скисна и затова реших малко да се поразмърдам.
Ека видим дали този път ще успея да се срещна лице в лице с педото. Оле-ле! Той уби доста хора. Това не ми харесва, може би е стигнал до моето място. Пич, от какво бягаш? Защо точно там? Те всички ходят на там, ти се махаш. Интересно. О, предното педо вкусняшка умря току-що. Както до преди малко бяха 17 човека, така в момента са 7, 6, 5. О, приятел, разкарай се от мен. И дали е тръгнал по петите ми? Предполагам, да. Ай, точно сега ли се намери да го фелна, бе? Ху, ужас, ужас. Хопала! И точно това исках. Проблемът обаче, че стамината вече ми свършва. А, той се отказа. Опа! Не се отказал. Темит, защо изобщо се спрях? Можех до сега да съм се измъкнал, а да му се не види. Хоп! Прескочих го. Ай, номер обаче не ми се получи след това. Имаме една добра и лоша новина. Добрата е, че съм на това горе-долу сейф място. А лошата е, че отново не съм педо. О, този път двете шарочета са тука, като ето този пич ми даде точки. Охо! Така, време обаче за бягство. Един човек умря, втори умря. И сега знаете ли какво ще се опитам да направя? Абе, а, какво? А, той пич обаче направи това трикчето, което вие ми бяхте казали. Да тръгна уж след тях, да скачат и аз да се върна от другата страна да ги пресрещна. До тук, хора, ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!